Ето какво се получи. Значи натискаме се тук. Хоп. И сме си на оригиналното меню. Когато цъкнем на това тук, кога сме на USB AUX, през USB-то се слага едно модулче и вкарва аудиосигнал. Ако колата случайно няма AUX, и от тук вече хоп, сме в андройското меню, като джойстика пак работи. Журкаме се по иконите. Кефнем на музичка, слушаме на музичка. Сега заради тубата не мога да пускам музика. Я да видим някакво видео, хоп. Ето видеоклипчета си джуркат. Имаме Waze, YouTube, iGo, код ни е кеф. Натискаме навигацийка, хоп, и се бачка Waze. Друго код допълнително сложих. Сложил съм задна камера, сега след малко ще я покажа. Включваме задна. Хоп, изкарва се новата графика. Графиката на парктроника. Въртим воланчето. Това се джурка. Хубава широкоъгълна камера. HD. Така. Ето тук съм изкарал едно USB, тъй като оригиналното вече се ползва да вкараме звук. И така.